да свири традиционна музика, чалгата не може да му повлияе по никакъв начин. По никакъв начин. Единственото нещо, което, нали, че просто... Не, това си е отделен жанр, то няма нищо общо с това. Нали, не може да се смесят двете неща. Значи, това е нещо, което се е зародило на базата, аз ви казах, то винаги е съществувало под една или друга форма, но това е така наречената несериозна музика, нали, която, за съжаление, след демокрацията стана едва ли не емблематична музика на България. Нали. И аз ви казах какви са причините за това. Медиите на първо място, хората с много пари си купиха телевизии и не се съобразяват с българската национална телевизия, ще признава ли чалга или няма да признава. Нали? Те си купуват телевизии и започват да си прокарват това нещо. Но според мене чалгата, нали, тя влияе не върху нашия фолклор. Тя не може да го накърни по никакъв начин, защото тя влияе просто върху душите на хората, които я слушат, които я консумират. Това е опасното влияние на чалгата. Нали, просто това е една музика, която е похотлива музика. Нали, просто няма какво да си говори, докато в нашата народната музика има чистота. Нали, чистота между човешките, нали, между хората. На чистота, отношение. Тук сега аз показвах една песен на момчето, бавна песен. Тя се казва така. Това е песен, нали, не е просто мелодия. Стар свекър на Янка Думаши. Тя му е снаха. Нали. Искам, Янки, тази вечер да изпееш песента, която е вчера пя. Той му хареса от човека, нали? И прибира се, аз си го представям така, свекъра пригърбен леко, прибира се от работа, имал е достатъчно проблеми през деня, някъде, примерно, някоя нива, сушата е нали, направила така, че е изсъхнало нещо, защото аз съм живял на село и малко имам така въображение за тези неща. Друга ден, примерно, нещо се е случило с стадото, обаче той вечерта иска някой да му изпее една песен и помолва с снахата. Изпей ми песента, нали, която с нощи е пя. Иска пак да я чуе, пак да се нахрани с това нещо. Това е народната музика. Дълбочина, философия има вътре, чистота, пак казах, нали, между взаимоотношенията в хората, между хората. Само добродетелни неща. Чалгата какво? Заведи ме в една квартална кръчма. То само като чуеш заглавието и става ясно нататък. Няма смисъл да я слушаме, няма смисъл да я коментираме даже. I have a question. So, the Kaba Gaida players, besides passing down the tradition of the Gaida, is there any philosophies that they pass down to the students? Пита, когато Каба Гайдата се предава от поколение на поколение, дали освен свирането, самото свиране като техника, се предава и някаква философия между поколенията? Ами, това не мога да кажа със сигурност. Значи, самите песни, текстовете си имат определена философия. Нали? Песните говорят, нашите песни са, нали, много имат богат текст. Нали? Повечето. Има и такива, които са по-посредствени, нали? Това не го изключвам, но има песни, които имат богат текст. Нали? И просто това е много важно сега да го кажа. Байдафо ми каза така, поне от една народна песен, не трябва да я заучавам само като мелодия, а трябва поне един куплет от песента да знам. Тогава това нещо наистина влияе на твоя мироглед, нали? На твоя светоглед. И сега, когато един човек, нали, пак леко ще загадне проблема с чалгата. Значи, когато ти си, нали, докоснат от това нещо, ти си опитал, ти си вкусил вече от тази палитра, от красиви звуци, от хубави текстове, нали? Няма как да ти повлияе
едно такова нещо. Ти просто го отминаваш. Все едно, както щупихме сега прозореца, ще вземем метлата, ще го изметем и край. Същото е и с тази музика. Нали? Ти в себе си носиш на това удовлетворение, че си се докоснал до... Нали, аз мога да седна да ви разказвам много песни, но няма да ми позволи времето. Просто наистина съм се постарал от всяка... Примерно, Девойко Марихубава сипи винце да пине. Нали, значи, това е едно взаимоотношение. Нали, тя му казва, нали, да си кажем болното, това, което ни тежи на душата. Кое е твоето сега? Нали, това е едно споделяне. Това е една голяма дълбочина между, нали, в този текст има. Нали, не е просто повърхностно нещо. Друга песен да вземем. Нали, това е момче и момиче, примерно. Нали. Да вземем друга родопска песен, така от песните. Нали. Остани с Богом, Стара планина. Значи, те са били там цяло лято. Нали. Те са пасли там стадата си, нали, правили са, нали, и искат да се простят с планината, че сега вече, нали, тя да им прости, защото са и пили от водата, нали, пасли са и от тревата. Нали, това е едно благовение към природата. Нали, така е. Просто това е едно преклонение, може би, и към сътворението. Нали, ние сме просто гости. Ние сме отишли на тая планина. Също и за Земята. Ние сме тук гости, ние сме дошли и трябва да оценим това нещо. Нали, че хората казват, имахме тук, докато бяхме на планината, овчарите го казват това нещо. Докато бяхме на планината, имаше зелена трева, стадата са, нали, бяха добре нахранени, имаше студена вода, пиехме и така нататък. Всичко беше много хубаво и сега остани с Богом и си тръгват вече, те си отиват към родното място. Нали, това е философия. Това наистина ти променя светогледа. Нали, естествено, нали, че да му отговоря на въпроса, че след като учиш след като свириш, наистина трябва да вземеш от текстовете нещо, за да може твоето въображение, нали, да имаш въображение, когато свириш. Нали, не просто е така да си свириш тонове. Аз и на учениците им казвам. Просто си представете, ти свириш ръченица. Представи си как се играе тая ръченица. Представи си закачката между, примерно, тези, които играят. Нали, те не са като някакви паметници, просто застанали един срещу друг. Значи и ти не трябва да бъдеш такъв, ти не трябва да бъдеш, да гледаш някъде, нали, в небитието и да свириш. Но ти трябва просто да го преживееш това нещо. Това е което, нали, наистина има връзка между това не само да се научи да свирим, а да предадеме заедно с това и според мен е, нали, добре, като се знаят текстовете, това си е философията. Иначе друго нещо, няма нещо. На мен никой не ми е казвал, нали, сега не бива да ги смесваме нещата, нали, с някакви такива едва ли не религиозни догми. Нали, свири така, пък ако случайно долния пръст чукне нещо, това е, нали, незаконно, нали, или ерес. Не, нали, аз просто уважавам стила на всеки един, защото няма гайдар с гайдар, който се приличат едно към едно. Значи винаги има някаква разлика и това е красотата. Нали, всеки трябва да изрази собственото си свирене, нали, не да се дублираме на 100% един с друг. Тогава ще стане така. А понеже съвсем случайно споменал "Остани с Богом, Стара планина", разбрахме в Широка лъка, че това е била песента, която Байдаф е пожелал да изсвирят на погребението му. Да, знам го това нещо. Наистина ли са я свирили? Да, така, аз не съм присъствал, но ми казаха, че Петър Янев, един от неговите ученици, е изсвирил. Той на него е дал неговата гайда и е изсвирил. Петър Янев, който свири с Валя Балканска? Да. Последни два въпроса. Как виждаш бъдещето на народната музика? Бъдещето на народната музика?
след като има такова голямо минало, след като е минала през толкова много изпитания и е стигнала до нас, аз мисля, че ще има бъдеще. Ще има бъдеще на новата музика. Значи, написани са страшно много хубави произведения, много хубави песни и така нататък, които са в... може да не звучат в ефира на радията, но ги има поне в фонотеките. Дори да преминем през някакъв такъв период, 20-30 години, да Боже да не са повече, нали, в който има едно така... хората са по-материализирани, нали, така обсебени от материализъм, от нали, как ще свържем двата края и така нататък, от традиционното българско оплакване, нали, че не ни стигат парите за парно. Аз мисля, че тези неща ще преминат, но мисля си и друго, че хубаво е българската, тя всъщност има, аз ги, нали, приветствам на някои групи, които модернизират леко музиката и по този начин спечелват една по-голяма аудитория сред младите хора. Има такива групи, нали, колеги, които създадаха една нова музика на фолклорна основа, а пък такива като мен, където свирим само традиционна музика, мисля си, че и това ще има бъдеще, защото в края на кращата в един момент хората им омръзва да ядат мляко Данон и искат да отидат да изядат едно хубаво кисело мляко някъде в планината горе и знаят, че е екологично чисто, знаят, че наистина миналия ден това мляко е от кравата, която виждат на двора. Нали? Нашата музика е така. Значи, колкото и да ефира да се пълни с музики от целия свят и така нататък, все ще има хора, които ще ценят нашето изкуство. Аз съм се захванал с това.